Радио Бумеранг FM. Музика, култура, спорт. Три в едно. Следобеден блок на радио Бумеранг FM. Особено ми е приятно и вдъхновяващо. В това ще се убедите всички, които в момента сте на FM 101.7 и онези, които сте в Facebook с видеоизлъчване в момента за една вдъхновяваща среща, чието начало поставяме сега. Удоволствие да посрещна един човек, който е обиколил вероятно стотици радио и телевизионни студия, срещнал се с световно известни и не чак толкова журналисти, които да го питат за него самия и това, което създава, това, което ръководи. Ключова дума тук всъщност е мотивацията, изкарването на показ на чисто личностните умения на всеки един човек и способността му да ги впрегне като машина, двигател на високи обороти, които пък да са максимално ефективни при работата в екип. Ако трябва да обърна другата страна на разговора, става въпрос за един мъж, който е от Габрово. Той ще каже на колко години. Петър Иванов е неговото име и със сигурност тук в Габрово продължава да бъде интересен, разпознаваем и изключително полезен. Хващам се от последния информационен повод. Той се прибра в родно Габрово, за да бъде, както е правилно по етикет, церемониал майстор на Габрово Innovation Camp, който приключи в рамките на вчерашния ден. Неговото 8-о издание с връзката в Габрово и за това какъв мотивационен лектор е Петър Иванов, за новото лидерство, за стратегията за изкуствения интелект. Все безкрайно актуални теми, които ще ни дърпат обаче и ще ни връщат към родното. Не искам аз да говоря повече, защото ако сборим тези си умения с Петър Иванов, може и да загубя битката. Добре дошъл. Добре, действително е удоволствие. Позволение да си говорим на ти в ефир. Имам ли такова? Огромна радост, да. Най-малкото, че в отминалите 3 дни, както стана въпроси по-рано днес, и нашия екип имаше щастието да бъде част от лагера за иновации, който се реализира тук на територията на Габрово. Петър, откъде идва сега в нашето студио? Каква беше локацията в Габрово? Да. Значи аз живея в Хамбург, Германия, от повече от 20 години с 5 си дъщери, което е друг любопитен факт. И всъщност там е моя базов лагер, но преподавам в 3 бизнес училища. Едното е до Хамбург, казва се Nord Academy, там са местните Airbus и други го така финансират и обучават своите кадри. Едно американско и едно ирландско на практика бизнес училище, но също работя с различни фирми, пътувам. Горе-долу 50% от времето съм някъде на път и с огромна радост приех поканата за Габрово, чудесно събитие, иновационен лагер. Родиха се блестящи идеи, може да влезем в детайли ако искате. Беше много креативно, презентацията на идеите също беше много свежа и креативна, има и видеа, хората могат да ги видят на сайта на събитието. И всъщност сега се срещах с представители на местния бизнес, обсъждаме как изкуственият интелект може да помогне. То малко и в така още носени от импулса на събитието и идеите и свежия дух коментирахме както за публичната администрация и община Габрово, така и за някои местни предприятия. Така че програмата е доста активна, но аз се радвам, че така сега си говорим с теб и се виждаме. Така, преди да заговорим за настоящето и особено много за бъдещето, искам и се още малко да обърнем поглед назад. Със сигурност хората, които се интересуват, най-малко четящите хора, знаят кой е Петър Иванов, но все пак накратко за пътя от Габровската природо-математическа гимназия, която завършваш с златен медал, до преподавателската работа, до големия бизнес, до това Петър Иванов да бъде международен мотивационен лектор. Включвам се и питам колко малка е нашата планета всъщност. Да. Какъв е този път и тези години? Пътят е доста такъв интересен, прилича на чудо, но посланието е, че ако имате ясна идея, визия и вярвате, стават чудеса. Помага цялата вселена. Разбира се, не трябва само да седите и да чакате и да работите. Аз съм израснал първите 6 години в едно селце, то се казва квартал Йовчевци, води се квартал на града, но е съвсем в планината.
и по-скоро си играех с сърните наоколо и зайците, отколкото нали, с хора. Дали ги има и днес? Мисля, че ги има и днес. Има ги, да. Има ги. Дори сега се качих на Киселчева могила вчера, веднага след събитието и видях една сърна. Там подскачаше. За какво мечтаеше 18-годишният Петър? Тогава от 14 до 18 моята голяма любов беше математиката. Значи аз, докато другите така имаха по-тинейджърски интереси, аз решавах задачи и ходех на олимпиади. И тогава мечтата ми беше да направя някакъв пробив в науката, в математиката, да открия нови модели, които описват природата неоткрити. Но стана така, че имах двама преподаватели, Илко Блъсков и Пламен Христов. В смисъл, Пламен Христов ми е преподавал, Блъсков водеше и школа. И тя бяха ролеви модели. Те така ни вдъхновиха, защото те обичаха математиката истински. И ти като видиш и красотата, и като видиш някой, който се впечатлява, бяхме цял така отбор, точно от моя клас. Така че тогава аз мечтаях за научни пробиви в математиката, покорен от красотата и хармонията и на числата и на геометрията. Отидох в Софийския университет и там малко я разлюбих някакси. Нямаше ролеви модели, нещата бяха едни такива по-структурирани, някакси нямаше любов, беше брак по сметка ми идва така на ума. И всъщност бях събрал толкова енергия, че без да ходя на лекции, изкарвах шестици и така се изкарах до пети курс. Последния пети курс трябваше малко да се изпотя. Писах дипломна работа за един спътник, който с едни 3 ротационни диска може да го направляваш както спътниците. Сега Елън Мъск изстрелва стотици и хиляди спътници, за да могат да гледат към Земята и да подават сигнал. Трябва да имат едни дискови, които винаги ги гледат да сочат към Земята. Без тях те ще се въртят произволно по тяхната елипсовидна орбита. Но става дума накрая малко така моя интелект имаше така и чувства, нали, така се впечатлих отново. Но като завърших, тогава ме грабна информационните технологии и влязох в бизнеса всъщност. Наеха ме една фирма, започваща в България, бях анализатор на данни, използвах математическите си умения и трябваше да програмирам от нула и такава система, в която да се вкарват клиентите и така нататък. И тогава тръгнах по друга пътека. Изведнъж се откри новата любов, нали, международния бизнес, до толкова, доколкото имам много контакти. Още от дете, тогава имахме приятели, ходим на палатка на къмпинг Емона на Слънчев бряг. Там се запознаваме с немски семейства, сръбски, всякакви. Той беше доста интернационален. Баща ми говореше езици, това също ме така впечатли. Рано понаучих и английски и немски, можех да се оправя. И руския, горе-долу така обичах руски филми и песни. И всъщност бизнеса ми отвори нови поле за действие. Партньорства по-скоро. Парите никога не са ми били самоцел, но виждаш интересни хора, работите по интересни проекти. Често започнах да пътувам. Фирмата беше британско-американска. До Лондон имаше често командировки и други точки в Европа. И всъщност тогава се породи тая екипност. Как може екипи да бъдат супер екипи и да създават, да свършват работата по-бързо, да бъдат по-креативни. В началото, разбира се, бях член на тези екипи, но полека-лека след 4 години в София ме изпратиха в Хамбург. Там една година ръководех един международен проект. После ме изпратиха оттам, вместо да ме върнат, той договор беше за една година, предложиха да отида в Унгария, в Будапеща, където правихме пък споделени услуги за Централна Европа и аз бях един от пионерите. И после ме върнаха отново в Хамбург и всъщност тогава вече сравнително бързо, така експоненциално почнах да ръководя големи екипи. Преди да напусна 2012 бях отговорен за Източна Европа, Средния изток и Африка. Имах над 200 души в екипа и така голяма география. И тогава се роди моята друга така страст да систематизирам, движейки се по спиралата, първо научен, после нали, математиката също наука, бизнес и отново малко към науката по друго ниво на спиралата систематизирах метод за ръководене на такива виртуални екипи. Виртуални в смисъл, че са на различни места, от различни култури. И спирам, защото мога да говоря нон-стоп. Така, много странно. Петър Иванов тогава, в далечната 2012, всъщност и по-рано, сякаш е прозряло това, което ни връхлетя през 2020 и се оказва, че той е подготвил една немалка част от хората в международния бизнес да оцелеят във времето, в което физически се ограничихме и всъщност ни остана само варианта да общуваме през разстояние и то по здравословен начин. Вие сте били доста напред. Да, много хора ми казаха, нали, ти си визионер, как видя, че това ще дойде. Не съм си представил, че нали, ще дойде пандемия и тя ще катализира процеса.
но просто големите фирми тогава работеха виртуално и то не оптимално. Нали? Много случаи се опитваха с старите методи на контролиране и издаване на команди. Ако екипа е разпръснат, ти не можеш да ги контролираш. Командите също не работят. Целите, много от нещата трябва да се поставят в такъв творчески споделен процес. Ако само шефа спуска, нали, представянето на екипа доста се ограничава. Ако ти успееш да ги ангажираш още при поставянето на целта и начина, по който си комуникирате, си помагате доста по-раздвижени, те са овластени, резултатите са с пъти по-добри. И в този смисъл метода аз го бях тествал. Това не значи, че аз веднага съм го прозрял, имах и много грешки, но на проби и грешки имам истории, които разказвам от сцената. Шлифовахме го така метода и после реших да го споделям. И всъщност от 2014 до като дойде COVID 2020, нали, вече бях подсъбрал така километраж с фирми, но повечето фирми бяха големи клиенти. Изведнъж 2020 всички станаха виртуални, всички имаха от къщи. Беше най-така взетата. Имал съм случай 5 по 8 часа, 5 дни в седмицата, онлайн, нон-стоп тикат workshop. Без, нали, имаш почивка по 5 За да оцелее бизнесът все пак в тази среда. Да, нали, беше много интензивно, но и много хора казват, нали, в смисъл и с книгата, която написах, че едва ли не съм пророкувал. Това, което е любопитен факт, книгата е една история и всъщност там аз казвам, че става едно земетресение в подножието на Хималаите и немски предприемач започва да изгражда устойчиви къщи, които следващото земетресение няма да ги събори. Доста по-устойчиви, но по-немските пък са още по-класици в командно-контролния метод. Нали, се опитва с стари методи да ги управлява и му се налага да промени драстично начина си, защото многократно е на прага на хората да го напуснат. И всъщност с тази история, нали, аз илюстрирам моя метод, как той се трансформира по един начин, започва да действа по друг. Това е книгата, но в книгата става земетресение, може би 2 години по-късно, преди COVID, стана земетресение в същия район и аз почна да си мисля едва не, че по закона на привличането. И затова вече, като пиша книги, ги правя изцяло с позитивна такова послание, да няма... И за връзка в началото, нали? Да. И всъщност не съм го предвиждал, не съм смятал, че ще стане толкова масово, но то е нещо като интуиция, нали, какво точно да избереш. До голяма степен беше органично. Когато избирах на каква тема да се посветя, аз сондирах мнение с приятели, които също са менеджери и така разменях различни теми на темата виртуални екипи. Най-много хора реагираха най-емоционално. Да, бе, по това няма пък метод, нали, всеки го прави както си иска и се губи много продуктивност. И така от тяхната обратна връзка реших да го направя. Беше комбинация между малко интуиция и може би повече проучване на пазара през приятели, без да съм правил официално проучване. И така се роди. На база метода. На всичко, което споделяш тук за пътя, който си извървял и математиката, информационните технологии, езиците, срещата, в този ред на мисли чисто консервативно ще попитам, вярва ли Петър Иванов в съдбата, в щастливата звезда или силите са от по-висш порядък? Значи това, което аз на 54 години съм, 70-ти набор, не вярвам в пълната предопределеност и детерминистичност, нали, и кармата. Смятам, че ние във всеки един момент бихме могли да променим нашата карма с нашите вярвания. Вярването е много важно, с нашите действия, с нашите нагласи. Нали, предизвикали сме в този и в предишния живот. Не искам да влизам, може би има събития, които идват при нас, за да научим дадени уроци, но това не значи, че ние сме предопределени. Имаме свобода. Квантовата физика го доказва и на сегашния си етап с паралелните реалности и квантите, които могат да са и тук и там. Така че в какво вярваме, какви цели си поставяме, как го визуализираме, това може да промени нашата реалност. От друга страна, си имаме уроци, през които трябва да минем, и то с мъдрост, с по-малко его и така нататък. Това означава ли за тинейджерите, може би ще е особено полезно, че метода, защото стана дума на годината, манифестирам, работи? От научна гледна точка? Работи и от научна гледна точка. Трябва много да вярвате. Нали, сега има в пространството изключително много гурута в тази посока, и добри, и фейк. Нали? Но ако човек знае точно какво иска и си го представи през всички сетива, как ще изглежда, какво ще чуе,
Той предизвиква Вселената да го срещне с подходящите хора. Не бива обаче да останете само на ниво фантазия и въображение. Трябва да се работи в тази посока. Здраво. Да, трябва да се работи здраво и много често, представяйки си целта, в рамките на деня ти ще срещнеш други хора, ще им обърнеш внимание, ти трябва да си в движение, но малко да се оставиш да бъдеш и воден. Нали, в смисъл, точно как да си приоритизирам задачите днеска и може би срещнеш някой, който не ти е бил в плана, но той изведнъж резонира силно с теб. Изисква известна гъвкавост, така че имайте ясна цел, не мислете много как, бъдете отворени по отношение на как и работете. Стигат ли 24 часа в денонощието на Петър Иванов? Ами, налага се. Аз много е важно в случая да се правят почивки. Това го и съветвам. Опитвам се на 25 минути, ако не съм на сцената или в семинар, си слагам аларма. На всеки 25 ставам, раздвижвам се 5 минути, аз съм по-активен. Дали ще правя бой с сянка, се казва такъв, като боксиране с имагинерен противник, или просто ще седна и ще медитирам, или дори ще легна, но по-често са активни неща. Пускам си някаква музика, танцувам една песен. Ако правите по-често почивки, ще видите, ще бъдете по-креативни и в края на ден ще сте по-малко изморени. Но задължително условие и освобождаване на съзнанието. Абсолютно. Не да танцуваш и да мислиш за това, което ти предстои след 25 минути. Аз за това съм избрал такива. Ако ти си с пълни сили правиш бой с сянка, няма как да мислиш за нещо друго, защото цялото ти същество и тяло е ангажирано с това да координираш някакви движения по най-бързия начин и да приклякваш и така нататък. Ако слушаш любима музика, също като вкараш цялото тяло, много често мозъка сам изключва и това много помага после да се свеш, като се върнеш отново на задачата. Имам опасения, които се оправдават на 100%, че няма да ни стигне времето, но все пак продължаваме да си говорим от богати опит, действително с бизнес екипи, с млади хора от целия свят и тук у нас, в България. Има ли нещо, което действително да ни отличава от хората от другия свят, или това са митове, които ние си храним тук за добро или за лошо? Значи, от една страна българите като цяло са, като единици са много по-интелигентни от средностатистическия немец, който аз срещам в Германия или от други екипи. Просто така ни е научил живота. Много сме изобретателни, комбинативни, също сме и такива вдъхновяващи. Като цяло, като че ли един българин има повече харизма, отколкото тия по-развитите нации. Това са моите наблюдения, никому не ги налагам. От друга страна, малко трудничко се обединяваме. Аз казвам 1+1, ако вземеш един българин е много по-силен от един немец. Двама горе-долу се изравняват и колкото повече стават, българите стават, за съжаление, дори 1+1+1 не е вече 4, малко по-малко, взаимно се гасим. Това, разбира се, не е задължително, не навсякъде, но го има този ефект, може би обусловено и от робството и че трябвало да се спасяваме поединично. Но това е нещо, което трябва да се научим да работим в екипи, да поставим целта на екипа над личните цели. Иначе имаме страхотни предпоставки, както казах, и от към въображение, и от към образование, може би за нашето поколение мога по-да говоря така. Имаме добри предпоставки, въпросът е да се научим да се обединяваме. Да бъдем общност, да бъдем екипа. Да. Петър Иванов работи усилено и в България, защото не преподавате само далеч по света. Да. Колко често си идвате в България? С огромна радост. Напоследък, може би всеки месец, но горе-долу през 2-3 месеца винаги се намира нещо. Сега с община Габрово си партнирахме 2 пъти последните 3 месеца с фирми от България. Значи тази аутсорсинг индустрията, с тях много сме се обучавали и преди COVID и след COVID, защото на тях клиентите са им извън, те са тук, екипите им обикновено са доста разпръснати и се намират поводи. Но напоследък с публичната администрация намерихме добро стечение, включително и с изкуствения интелект, как може да им помогне да свърши от работата по-бързо. Много от техните дейности, дори формулиране на нормативни актове и така нататък, биха могли да се направи първия драфт и чернова много по-бързо и вече да се напипне, да се локализира. Така че открихме доста така наречените use cases, начини за употреба, които да им помогнат и всъщност работим да го направим сигурно това нещо, да не влезе в данните на ChatGPT в следващия такъв рунд на обучение, да си бъде изцяло тяхно. Като стана въпрос за изкуствения интелект, бъдещи безработни ли са тези, които отказват да работят с него след 5 години?
До каква степен ще навлезе в ежедневието ни, в работата ни? Какви са ползите и заплахите? Защото и тук има страшно много фейк информация по отношение на изкуствения интелект. Ами, по-скоро да, бих казал. Ако ти в момента не се опитваш да го избегнеш всечески, не експериментираш с изкуствения интелект, и най-достъпният, разбира се, е ChatGPT. Ако ти не експериментираш в момента, други хора, които експериментират с месеци, дори с дните, стават много по-продуктивни от теб. И в един момент на пазара на труда работодателят ще избере един човек, който ще свърши работа за 10, за програмисти, дори говоря в моя подкаст с собственици на фирми. Те, които са синьор програмисти и разбират от архитектурата на цялата система, понякога с ChatGPT те могат да генерират 100 пъти повече код, отколкото без него. Колкото са по-джуниор, по-малко, защото за да решаваш проблеми, да дебъгваш, трябва да разбираш общата картина, но един програмист, който се опитва да програмира и да пише всичко, в един момент ще бъде абсолютно не би могъл да си намери работа, защото друг ще бъде или 5, или 10, или 100 програмиста, използвайки разумно изкуствения интелект. Различните професии са в различна степен засегнати. Програмистите може би са тия, които в началото имат много голям лост, но навлиза навсякъде. Креативните професии, които се смятаха, че ще бъдат последно засегнати, на практика те са много. Сега един, който пише текстове за реклами, на практика един добър писач на текстове с изкуствен интелект ще генерира поне 10 пъти повече качествени текстове. Ако ти не си добър, няма да има разлика, защото друг също ще попита изкуствен интелект и той може да го направи сам. Въпросът е в партньорство с изкуствен интелект, ти да направиш този последния такъв магическо докосване на това, което той ти дава, за да стане нещо наистина много добро и то свършено за една частица от времето, което би вложил без него. Знаете ли каква драма се случва в момента в българските училища, защото имам поглед на това? Някои ученици пишат творческа домашна работа, ползвайки чат GPT и изкарват частица. Други, които са работили само с собствения си капацитет, вдъхновение, знание и така нататък, имат 4,50. Да. И бунта е, че не е справедливо. Да. Той или тя нищо не е направило. Дори не го е преписал, защото домашното не е на листи с химикал написано. Какъв е съвета към тези млади хора, тези, които наготово вкарват тема, учителя, който не проверява източниците съответно на информация и всъщност... Да. Моят съвет е към учителите по-скоро. Към младите хора е: ползвайте го всички, експериментирайте, научете се да го ползвате за различни, включително и за математически задачи, и за писане на есета, и за изследвания в други области, специализирани. Ползвайте го възможно най-много, защото това ще ви направи конкурентно способни. Но за учителите, аз съм един от тях в университети, вярно, на студенти преподавам и на такива менеджери, казват му mid-career, което по средата на кариерата се решат да се обучат отново да направят MBA или нещо си. Имам достъп и до тях. Там също ги насърчавам да ползват изкуствен интелект, но да ми кажат как са го ползвали. И то не само на мен, споделяме го в групата. Да се научат един от друг кой е направил по-добър резултат и как е постигнал него, по какъв начин се е възползвал от изкуствен интелект. Така че пълна прозрачност, използвайте го възможно най-много, но споделете как да се научим, първо. И второ, особено за по-малките деца, за да не изгубят, защото могат да станат супер професионалисти за използването, но да изгубят напълно критичното си аналитично мислене. Прави се офлайн сесия. Ако пишат есета, пишат ги с него, но после, без да сме свързани към интернет, дискутираме тия есета и анализираме. Трябва да има достатъчно форуми, които не са свързани, в които ние да мислим критично. И мисля, че комбинацията от двете хем ще ни научи да го използваме, хем ние ще анализираме и няма да изгубим критичното мислене, който и да питаш, дори и сам Олтман, създателя и шефа на ChatGPT, той казва: научете се да мислите критично и аналитично. Това ще е номер едно умение, както и емпатичността в бъдещето, когато той навлезе повече. Важен е балансът. Много е важен, да. И тук е важен, защото на практика не е нужно да помниш факти, той ще става все по-умен, но да мислиш критично, да вземаш решения, да балансираш, да правиш компромис, това остава наша територия и ние трябва да го развиваме, това умение. Кое е следващото професионално предизвикателство, което очаква Петър Иванов, след като си тръгна от Габрово? Да.
В най-кратък план ние нахвърлихме така идеи и с бизнеса, и с публичната администрация да ги канализираме и да почнем да се реализират тия проекти. Защото ние така обяснихме как ще се ползва и кой ще го ползва. Сега остава да почне да се програмира, да се обучават тия модели, да се представят данните, така че предстои в период на внедряване. Друго, мисля да пиша книга и отлагам поради много пътувания. И значи тук ще го споделя в ефир. Аз вярвам, че с помощта на изкуствения интелект много видове рак, заболяване ще бъдат излекувани в следващите години. Като то излекуване е малко такова име, хората ще могат първо да ги диагностицират много по-рано, за да може намесата да е по-ефективна и с по-малки щети за пациентите. Ще могат да се изграждат персонализирани лекарства на съответното ДНК на съответния човек, които работят най-добре. Това се синтезират протеини дори в момента. И смятам, че ако не всички, може би 60% от видовите рак ще бъдат рано диагностицирани или напълно излекувани, или оставени в такава ремисия, за много хората да живеят дълго и да имат добро качество на живот. Да. Като не съм лекар, в никой случай изобщо не съм биолог, но виждайки какво се случва по отношение на синтеза на протеини, които са на базата на зададена, според те могат добре да анализират какво се случва, как са раковите клетки и кои най-бързо и най-добре биха могли да ги заключат индивидуално, без да е лекарство за общо ползване. Смятам, че ще има пробив, интервюирам шефове на фармафирми в тая посока и мисля да пиша такава книга, не е далеч това време, не? Да. Само ме възпира с тия земетресения, да не стане, че рака да нарасне вместо да намалее. Така че мисля по тая тема, но от друга страна вярвам, че много хора, които в момента страдат, ще бъдат така, ще им бъде помогнато. Или напълно излекувани, или да останат в добро състояние. Дано, така да се случи съвсем скоро. Да. Започнахме с лагера за иновации, който отмина в Габрово. Предлагам и с него да завършим, защото след малко на точния час предстоят и новините с това, по което се случва и без наместа на изкуствен интелект в страната ни. Какво ще отнесе Петър Иванов, като се прибере дома си в Хамбург от 8-то издание на лагера за иновации в Габрово? Ако не ме лъже паметта, назад в предишни издания сте бил мотивационен, говорихме, мотивационен лектор. Какво откри сега? Какво видя сега? Какви бяха за Петър Иванов тези 3 дни? Бяха чудесни, буквално много така вдъхновяващи. Аз преди бях лектор и бях и ментор на една от групите. Тук сега имах много повече възможност да шейпна на английски, да оформя нещата, да ги направим по по-конструктивен начин. Разбира се, не само аз, но имах и екип от 7 фасилитатора и отделно от общината, екипа, който осигуряваше цялата логистика. И този път се получи по думите на кмета госпожа Христова, той надмина всички лагери, в смисъл, че от една страна идеите бяха доста революционни и в същото време практични и начина, по който бяха представени, имаше много, и ти се включи в една от тях, имаше много така емоции, имаше енергия и предполагам, че тези екипи, заредени по този начин, по-бързо ще се заемат с реализацията. Така че в този смисъл имам много такива картинки в главата, имам и в телефона си на хора запалени, ентусиазирани, креативни. Има и много видеоматериали, които могат да се видят, когато презентираха предизвикателствата. Включихме изкуствен интелект, доста. Имаше аватари, които представяха по много професионален начин идеите и за стартъп хаб и така нататък. Така че се тръгвам с надеждата, че нещата, колелото ще се движи бързо и тези идеи ще бъдат реализирани. Ще дойде до година 2025, доста бързичко, и ще видим всъщност какво ще се случи. На финала на разговора ни, трябва да приключваме. Какво пожелава габровецът Петър Иванов на габровци? Пожелавам им, както на времето ми споменах и аз и направих референция от Рачо Ковача през Пенчо Семов и други, както тогава са успели без големи географски заложби да превърнат Габрово в българския Манчестър, така и сега през креативност, иновативен дух, изобретателност да превърнат Габрово, да го позиционират на европейската сцена като един център за иновации, който ще бъде разпознаваем за всички, не само като столица на хуморисателята, а и столица на иновативността, на изобретателността. Ще имаме нужда от много иновации и мисля, че Габрово може да води в тази посока.
да бъде. Предстои най-топлия уютен и сбъднат месец декември. Пожелавам на Петър Иванов умни чудеса в дните и до нови срещи в Габрово. Благодаря за отделеното време. Благодаря. Умни чудеса ще повторя да бъде. Къде